Здравейте на всички, аз съм Наутенкс и добре дошли в поредната доза стримирини от всеки понеделник от 20.30 до 23.30. Този път пробваме една инди хорор игричка, която се казва The Hetman Shadow Ward, която, ако не се лъжа, т.е. тя ми беше подарена преди няколко седмици от едно момче, което, ако не се лъжа, се казва Ники. Ако наистина така се казва, благодаря му много, ако му греша името, моля да ми извини. Благодаря му за игричката. Какво става тук, бе? Баща, майк, баща. We regret to inform you that your daughter Virginia has gone missing. No need to come here as we have our full staff looking for her. You would just be in the way. Доктор, не знам си какво. Уважаеми зрители, какво става тук, бе? О, не. Чувам някакви пилета. Пиле? Тук ли си, бе? Що няма пилета, само ги чувам, бе? Та картина е прекалено истинска, бе. Сега, аз не знам, трябва ли да взимаме нещо, но като натисна Е, приклякаме. А като натисна контрол, не приклякаме. С цето клякаме, а с ето се навеждаме. Така наляво, надясно. Фу. Фу. Малко движение. Загряваме за танците. Тука не мога. Тука не ни пускат. Добре. Ими ок. Тим нагоре тогава. Игричката е инди. Имаме някакви шарени вратици. Така че не очакваме нещо, кой знае какво от нея. Но сигурно е някакъв скандал. Така че всеки момент очаквайте някаква страшна свинщина. Това що са го сложили тук? Мечка ти ли си, бе? Винаги, няма как да няма кенеф в някоя игра. Просто не става без кенефи. Добре, бе, какво правим, бе? А! Уважаеми зрители, какво стана тук? Изведнъж стана някакъв скандал! А! Имаме ръка и фенер. Имаме и журнал. Autoplay voiceover, start voiceover. Не, мерси. Какви са тия страници? Мога ли да излезе? Какво е това? Всичко е наред ли, бе? Откъде излезе това? От тук вече не е толкова купунджийско, колкото беше. Тук никак не е купунджийско, къде са пилетата? И какво е това? Ох, майко. It looks pretty strong. Аз не съм ли батка, бе? Може би трябва да си вземе от някъде нещо. Game Mechanics. Тук има ли не... мечка? О, ето е... става брадва, ще стане ли, не? Ще стане, но там има още една врата. Ма тя е... Виждате ли какво става? Ние по този сенсор дойдохме, май. Нали имам брадва, бе? Седем. Стикито. Моля ти се, баци. Големи благодарности. Не дей така, защото... нещата са скандални.
остава тук, бе. Пак имам една всяка е мечка. Та мечка 100% ни е чиста работата. Кенефче. Така мога ли да отварям нещо? Къде сме, бе? Мале. Някой ми говори. Какво става тук, бе? Не, нещо премигва тук. Това не е добре, уважаеми зрители. Като съм близко до някаква бележка, чувам някакъв звук. Това тук, бе. О! Има ли нещо в кенефа, бе? Някой си закала, а? Всички да си кажат. Леле, са в някой от кенефите ще има... Аде, де? Не ще да се отвори това. А това, що не ще? А, иска, бе. Всички искат. Мали, как очаквам... Някой да се появи от този кенеф. Ох, още кенеф или бе? Те са ни същите кенефи. Аре, отваря вратата. Аре, отваря вратата, се обажам на майстора. Охо. Точно ще я кажа, че тук имало изакване. Няма изакване. Що? Скелетини от души ли си има? Мака така кажи ме, моето момче. А там какво свети, бе? Що чувствам, че се движиме в едни и същи помещения изцяло и... Малини колички май до сега не сме минавали. И тук горе в ляво... Тук има... Тук сигурно има хартийка... О, ето е хартийка, аз се виждам. Тук няма повече хартийки, добре. Ма каква е схемата с тия хартийки? И защо всичко е едно и също? И то наистина е едно и също. Къде се намирам аз? Всеки случай тук не сме били. О, тук е някакъв VIP кенефа. Тук е VIP кенефа, уважаеми зрители. Какъв този звук, бе? Само на мен ли изобщо не ми е ясно какво става тук? Клечки. Явно трябва да събереме, ма ние ги бяхме събрали, бе. Тук само мивка в този кенеф. Пикаеме в мивката. Нямаме друг вариант. Ние от тук ли дойдох? А тук какво става? О! Моля да минем тук? Само не мога да минем тук. Мюзикъл интерлюд, някакъв ачивмент. А, то всеки път почва от начало ли?
Сега това черното пак и се появи тук. Силно се надявам. You missed something. Фенера. Верно. Той всеки път почна от начало като умре. Той трябва явно... Трябва да намерим 5 страници. Къде трябва да отидем? Омага. 7 ли ни беше това? 8. 7 беше. Подай брадвата там. Добре, този път мисля да събереме това и да... Не знам какво да направим. Ма то като че ли е различно, бе? Чакайте. А тук има... Къде беше шепненето тука? Това ще рече ли, че тук има бележка някъде? Ето е. Имаме 4 от 5. О, не. Тука не е добре. Тука не е добре, уважаеми зрители. Мечки насякъде. Некви хартии търсиме. Тук скелета го няма, той взе душче вече, вече се е облекал. Той вече е за дискотека тръгнал, момчето. Добре, сам 5. Какво правя? Имам 5 от 5. И няма да събирам повече. Това дори не искам да става. Може би трябва като събера 5 и да отида някъде. Да си направя рентгенова снимка. Или да се върна там откъде тръгнах. Ма не вярвам да е толкова лесно. Толкова лесно. А и аз нямам представа къде отидем. Всичко ми е някакво едно и също. Всички коридор... А! А, не е баш едно и също. А къде е изрода? Или няма изрод? Ух, майко! И сега? На къде отиваме? Има още листове, ама аз не искам листове. Искам 5 да имам и това е. Или да го взема това? Не, няма да го взема. Защото като го взема и ми се анулират. Поради някаква причина. Според мен трябва да отида някъде с тия 5 листа. На някакъв контрол да ми изпитате по литература. Какво съм баннал? Никой не банва вас, момчета и момичета, аз джиткам. Има още листове. Ма според мен не е въртката това. Втори лево стават жълти. Жълти ли станаха, верно? Чакайте, че не сме сами! Кво беше това, бе? Виждате ли го, бе? Кво става, бе? А това е The Hitman! Тя така ска играта. Holy fuck! И как да си взема лището, като там има Хетмен? Верно става... Верно са... Жълти ли станах? Да се върнем пак там. Защото там имаше лище. А то застана. То ни застана на вратата тук.
Някаква ръка се подава. Къде беше тук лището? Чакайте се обаче. Чакайте се обаче! Защото то се е заклещил там. Е, Индия играе все пак. Какво мога да... Всичко мога да чакаме. Тук има ли в Токенев? Коставе, маняк. А това не беше нещо друго, което първоначално ни преследваше? Не беше това? Поидва, бе. Какво правим с тия клечки? Да му панеме цигара ли? Какво? На хетмена да му запалим цигарка. Човек си шепкенето идва. А ние да отиваме за рентгенова снимка. Тук има ли? Не. Отваряй вратини. Че човек с шапка. А! О! Отваряй, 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 сега затваряй, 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 затваряй. О, не, ние не можем да затворим. И сега какво правим? Тук умираме. Не, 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 не. Това да клечките с кибрит. Какво правим? Няма как да го заобиколим, според мен. А! Тук мога да правя нещо, бе. Някакво... It seems to be... Мога ли тук нещо да направя? Преди то да ме изял. Тия гвозди не мога ли да ги издърпаме? Или с клечки кибрид да ги запалиме? Може би ни трябва някакво друго приспособление. С ръка. Може би ни трябва някакво друго приспособление, за да стане. Обаче тук то... Ма той не е номер клиер, разбирате ли? Е, няма брадвата, използвахме. Един път само беше. Треба чук. Е, машинки писат това да бъде всичко за този епизод на тази иди игричка. Често казвам, не съм особено впечатлен, ама споделете отдолу в коментарите на това видео, като го видите в YouTube, че дали има някаква схема и има ли нещо, кой знае какво, което се случва в играта, или само този маняк ни преследва и трябва да съберем тия бележки. Ако пък решите да дойдете на някой стримериниум на живо, заповядайте всеки понеделник от 20.30 до 23.30 да се забъркаме тежко в каквито и да е било игрички. Това беше всичко от мен. Чао, чао.